В желанието си да споделим благата вест и в това да се погрижим за нашите близки и приятели, които не са предали живота си на Христос, можем да опитаме всичко, за да ги спечелим и те да повярват в Него. Убеждаваме ги, умоляваме ги, водим дебати с тях. Понякога, като че ли, макар и с добри намерения, можем да ги накараме на сила да повярват. Даваме им какви ли не обещания, че Господ има един невероятен план за тях, голяма мисия за техния живот, че Той иска да им даде бъдеще и надежда. И всичко това ще се изпълни, ако само дойдат при Исус. Добро нещо е, ако имаме това желание в сърцата си, да виждаме други хора да идват при Исус, но може би забравяме, че когато Христос канеше хора при себе си, Той често пъти го правеше по по-различен начин от нашия съвременен. Ние се опитваме да представим пътя с Христос лесен и привлекателен, докато Исус, когато призоваваше хора към себе си и към ученичество, Той им казваше нещо различно. Какво обаче беше то? Какъв беше неговия подход? И кое беше това различно нещо, което Той им казваше? Имаше ли условия? Имаше ли цена, която трябваше да се плати? Кръст или удобство? Какво ти струва да следваш Христос? Това е заглавието на днешната проповед. И ще ви помоля заедно да отворим Библиите си на Евангелието според Лука, 14 глава, където ще четем от 25 стих до 33 стих. Лука, 14, 25 стих надолу. А големи множества вървяха заедно с него и той се обърна и им каза: ако дойде някой при мен и не намрази баща си, майка си, жена си, децата си, братята си и сестрите си, а още и собствения си живот, не може да бъде мой ученик. Който не носи своя кръст и не върви след мен, не може да бъде мой ученик. Защото кой от вас, когато иска да се гради кула, не сяда първо да пресметне разноските, дали ще има с какво да я доизкара? Да не би, като положи основа, не може да доизкара, всички, които гледат, да започнат да му се присмиват и да казват: този човек почна да гради, но не можа да доизкара. Или кой цар, като отива на война срещу друг цар, не ще седне първо да се съветва: може ли с 10 000 да устои против този, който иде срещу него с 20 000? Иначе, докато другият е още далеч, изпраща посланници да искат условия за мир. И тъй, ако някой от вас не се отрече от всичко, което има, не може да бъде мой ученик. Исус Христос отправя едно предупреждение към всички, които искат да отидат там, където Той отива. Той изобщо не се притеснява, че може със своите думи да отблъсне тази голяма тълпа от хора. И Той се спира за момент, може би поглежда към тълпата и сякаш им казва следното: ако искате да дойдете след мен, ще трябва първо да отговорите на няколко въпроса. Готови ли сте да намразите баща си и майка си, жена си и децата си, братите и сестрите си? Готови ли сте още да намразите себе си и собствения си живот? Ако отговорът е не, вие не можете да бъдете мои ученици. Кога за последен път чухме благовестител да включи това в своето послание? Ако искаш да следваш Господ, супер, първо намрази себе си и собствения си живот. Разбира се, за съвременния човек това е шокиращо и това твърдение да намразиш себе си звучи наистина много шокиращо. Но ако погледнем по-внимателно в Библията и в нашия контекст, но и на други места, ние ще установим нещо много интересно. И това е, че тази думичка да намразиш, този глагол, който сме склонни да го тълкуваме така, както нашата култура и съвремие, в която се намираме, го тълкува, то в Библията често пъти, не винаги, но често пъти, това означава да обичаш по-малко. Имаме подобен пример, в подобен контекст, в Стария Завет, в историята с Яков, Рахил и Лия. Там се пише и се казва, че Яков намрази Лия, но смисълът е, че той обичаше повече Рахил, отколкото обичаше Лия. По същия начин, ако разгледаме и нашия текст, ние виждаме, че един вид Христос казва с този текст и като послание, той иска да даде, че
аз, Исус Христос, трябва да бъда твоята най-голяма любов. Тоест да, ти можеш да имаш много различни любови, но аз трябва да бъда най-голямата. А другите, те са там, те са второстепенни. Те не са толкова големи. И по-надолу в текста виждаме още две условия, които човек трябва да изпълни, ако иска да бъде Христов ученик и последовател на Христос. Да носи своя кръст и да върви след Христос. Кръстът в първи век не е бил украшение за шията, нито за ръката, а той е символизирал срама и цената, която е трябвало престъпниците да заплатят. Кръстът, разбира се, практически в нашето ежедневие може да изглежда по различен начин. Например, това може да е някое изпитание, може да бъде някое гонение, може да е някакво отхвърляне, което Господ е допуснал с цел да ни изгради. Първите апостоли са живяли в лишения, живяли са по време на големи скръбни моменти. Те са били гонени, те са били преследвани. И това е бил част от техния кръст. И Господ не го е отмахнал, то е било там и е било според Божията воля. Така че носенето на кръст е за всеки един ученик на Христос. Но е добре и е важно всеки един от нас да разбере в какво точно се изразява този кръст. Защото да, общите черти могат да бъдат еднакви, но има и неща, които Господ може да даде. Било то служение, било то някаква тежест, която Той иска да ни даде. А твърдението да върви след мен означава Исус да бъде отпред, като господар, а вярващият да бъде отзад, като ученик. И вярващият или ученикът на Христос не кани Христос да стане част от неговите планове, а той става активна част от неговите. И по същия начин ученикът върви в посоката, в която върви и Христос. И накрая Исус дава две притчи за незавършената кула и за воденето на война. Той използва илюстрации от ежедневието, за да покаже на своите слушатели, даже на онези, които биха били негови ученици, да не избързват, да си направят сметката. Ние в днешно време, дори за такива духовни неща, например спасение, изцеление, освобождение, ако може тук и сега и веднага тези неща да се случат, би било прекрасно. Но ние виждаме една друга перспектива, която Христос дава. Напротив, не само, че не говори, че тук и сега и веднага, ами казва, изчакайте. Изчакайте. Ако може така да перефразираме текста, той всъщност не им дава по никой начин зор и натиск те да станат негови ученици. Така че и двете притчи казват едно и също нещо. Не започвай без първо да пресметнеш какво ще ти струва. Защото такава цена има. Кулата е образ на ученичеството, тя е започната ентусиазирано, но е недовършена и става за посмешище. В текста се казва, че хората видяха тая кула и те се присмиваха. Войната пък е образ на реалността. Ако не си трезвен, ще загубиш. Ако не си реалист и ако не погледнеш реално на нещата, то ти ще изгубиш тази битка. И Христос не казва всичко това на своите слушатели, за да ги откаже и по някакъв начин те да се разотидат и да не му висят на главата. Не, той по-скоро цели да ги изкара от тая евентуална илюзия, от тая заблуда, че щом се движиш заедно с тълпата, че щом си част от това голямо събрание, от това множество, значи ти си истински Христов ученик. Не, това съвсем не означава това. Както и в днешно време. Ако даден човек е редовен в своите неделни събрания, ходи на църква всяка седмица, това не го прави автоматично ученик на Христос. По време на Втората световна война, немски лидери организирали заговор за убийството на Адолф Хитлер. Един по това време немски богослов и пастор на име Дитрих Бонхьофер е въвлечен и включен към този заговор. Впоследствие бива арестуван и екзекутиран по заповед на самия Хитлер. По-късно излиза една книга на Бонхьофер, която се превръща и в християнска класика, с заглавието "Цената на ученичеството".
В тази си книга Бонхьофер въвежда един нов термин, наречен евтина милост. Този термин можем да го приравним към концепцията, която може би днес имаме за евтина или фалшива благодат. Тоест, пишеш се християнин, обаче живееш по начина, по който ти желаеш, както ти си сметнеш за добре. Не се съобразяваш с Бога, с Неговата воля и с писанията. Не се бориш активно срещу греха и някак си го караш по течението. Та в тази си книга Бонхьофер пише нещо много интересно. Цитирам: евтината милост не е този вид опрощение на греха, който ни освобождава от мъките на греха. Евтината милост е милостта, която ние връчваме сами на себе си. Евтината милост е проповядването на опрощението, без да се изисква покаяние. Оправдаването без разкаяние. Евтината милост е милост без ученичество. Милост без кръста. Милост без живият и превъплатеният Исус Христос. Това ми напомни за моето ходене с Бога през 2019 година, когато бях изправен пред едно нелесно решение. По това време, както казах вече, тежък период и имах 7 невзети изпита от университета и имаше някакъв шанс да ме изключат тотално от него. Моите невярващи, близки, познати, приятели, те вече бяха наясно, че аз съм вярващ, ходя на църква и така нататък. Но след като разбраха за тази новина и за тези изпити, бяха втрещени и възмутени и просто казаха да спра всичко свързано с Бог, с църквата, всичко свързано с духовните неща. И тогава бях изправен пред това решение. И защо го казаха това нещо? Казаха го, защото смятаха, че Бога и фокуса, който има върху него, ме отклонява всъщност от изпитите. Бях изправен пред този избор, дали да послушам Бога, дали да се подчиня на Неговото Слово, да продължа да го следвам вярно, или да се вслушам в моите близки, които наистина не бяха кои да е, бяха мои близки хора, невярващи. Тогава аз, още млад и зелен във вярата, трябваше да бъда убеден в това, което правя. И сега по никой начин не казвам, че един ученик и един студент не трябва да бъде усърден в това, което прави и да учи здраво. Но в тази ситуация аз имах и това слово от Бога да не спирам да ходя, не просто да ходя на църква, но да служа. Тогава Бог искаше да служа активно в местната църква. За да изпълня Божията воля, но и за да бъда прилежен в университета, комбинирах тези две неща, учих по-усърдно и повече, но и не спрях да служа в църквата. Разбира се, трябваше да жертвам часове от съня, за да изпълня това нещо, но благодарение на Божията благодат и Божията помощ, наистина славата е за Господа, в края на своята поправителна сесия успях да взема всички изпити и то с високи оценки, така че успях да получа и стипендия. Която стипендия е интересно, дори не беше за мен, защото Господ искаше да даря сумата от нея някъде другаде. Но знаете ли, направих го и радостта ми беше пълна. По този начин Господ ме дари с Неговата радост. Себеотричане и носене на кръста. Независимо какво мислеха другите за мен и моята вяра. Аз вече бях убеден и имах нова цел, нова посока в живота си. Да угаждам не на човеци, но на Бога, на живия Бог. И това е моят апел днес. Всеки един да провери сърцето си, да провери живота си, да си отговори на въпроса: какво ми струва да бъда ученик на Христос? Какво ми коства, за да следвам моят учител Исус Христос? И ако нищо не ми коства, имаме много сериозен проблем. И как учат другите да бъдат Христови ученици? Какво казвам на другите, когато те искат да станат ученици на Господ Исус? Мога ли да дам обаче и пример с собствения си живот? Мога ли да им кажа: вижте, аз съм ученик на Христос и искам да дам пример, искам да ви помогна в това да ходите и вие с Него? Или ме е срам да го кажа и изобщо
тази част, това ходене с Господа, дали мога спокойно и свободно да кажа: да, аз ходя с Господа и не ме е срам. И вижте, това всичко са въпроси, които първо задавам на самия себе си. Тези неща, преди да ги споделя на вас, първо трябва да минат през мен. Поради тази причина реших да запиша в 4 действия онези неща, за които библейският текст говори, и аз съм длъжен да изпълня. Така че това са 4 действия, които аз трябва да изпълня. Първо, да намразя баща си, майка си, жена си, децата си, тук е още в зареждаща фаза, братята и сестрите си, и накрая най-сладката, но за мен най-тежката и трудна част. Аз намразил ли съм себе си и собствения си живот? Обичам ли себе си повече, отколкото обичам моя Господ и Спасител? Второ действие. Нося ли своя кръст? Това не е кръста на Пенчо, Драганчо, Иванчо. Това е моя кръст. Това е кръста, който Господ Исус ми е оставил. Моето име е записано там. И за съжаление през годините, не веднъж и 2 пъти, ми се е случило да се сравнявам с някой друг служител. И гледайки този текст и спомняйки се за това, което на времето и даже все още понякога казвам: ей, виж го този, ако имах неговия живот, колко по-лесно щях да преминавам през тези неща. Той вече, той няма този изграден характер, който аз имам, който аз си мисля, че имам. Или пък, ей, той ако беше в моите обувки, колко тежко щеше да му бъде, колко гадно, колко борби трябваше да мине той. Но истината е, че Бог ми припомня една история, която е записана, ще я прочета набързичко, в Йоан 21 глава, която има общо с нашия текст и с тези мои мисли. Йоан 21 глава. Петър, обръщайки се, видя, че иде след тях ученикът, когото обичаше Исус, този, който на вечерята се обърна към него и попита: Господи, кой е той, който ще те предаде? Него, като видя, Петър каза на Исуса: Господи, а на този какво ще стане? Исус му каза: ако искам да остане той, докато дойда, тебе какво ти е? В някои други преводи пише: теб какво те ползва това? И накрая той завършва: ти върви след мен. И в този момент, вероятно, Петър си мисли: ами Йоан, дали той ще умре като мъченик? Дали него ще го сполети нещо такова, или ще остане жив, докато се върне Господ? И сякаш Господ се обръща така нежно към Петър и перифразирано, така аз си го перифразирам, сякаш му казва: Петре, Петре, какво ти е на тебе, Петре? Нима си нямаш ти скърби и печал, нима си нямаш кръст за носене, а се вглеждаш в живота на другите и техните трудности. По същия начин Господ говори и на мен, казвайки: Живко, Живко, носи си кръста, моето момче, и ме следвай. Не дей много да гледаш наляво и надясно. Защото за всеки определена тежест, за всеки определена мяра, в Библията е казано, и това е едно обещание, което Господ ни дава, че Бог няма да ни даде по-голяма тежест от тази, която ние можем да понесем. И това е нещо, за което ние можем да се хванем. Най-важното е да бъдем покорни и верни на Господ и да не отхвърляме кръста, който ни е оставил. Важно е да се запитаме: добре, кръста го носим, обаче това за нас какво означава? Това за нас радост ли е, с благодарност ли го носим? Или го чувстваме като едно бреме, като една тежест и сякаш всеки момент ще се струполим на земята? Трето действие. Да вървя след Господ Исус Христос. Ако Господ ме призове към нещо, ако Той иска от мен да направя определено нещо, аз готов ли съм да го изпълня? Да вървиш след Исус означава Той да бъде отпред като господар, а аз да бъда зад Него като ученик и да го следвам, а не обратното. Ако Христос не е първи, то тогава Той не е Господ, а е просто добавка към моите собствени планове. И последното, четвърто действие. То е записано в 33 стих. Ще го прочета отново. И тъй, ако някой от вас не се отрече от всичко, което има, не може да бъде мой ученик. Ученичеството не е емоция за един момент, а е посока за цял живот. Да се отрека от всичко не означава непременно да нямам нищо.
а означава нищо да не ме владее. Нищо да не застава на нивото на Христос или над Христос. Исус не прави пътят по-лесен, за да ни спечели, но Той го прави по-ясен, за да ни живеем в заблуда и да не се самозалъгваме. Но тук е проблясъкът от нашия текст. Исус Христос не ни казва всичко това, за да ни откаже, да покаже колко е висока и голяма цената, за да спрем до тук, както каза и на тълпата. Не, Той не изисква от нас нещо, което сам не е понесъл първо. Христос пръв пое кръста. Христос пръв влезе в тая битка с греха. Той беше покорен на Отец, покорен даже до смърт на кръст. Той умря за нас и нашите грехове. Но на третия ден Той възкръсна от смъртта. И това е нашата вечна надежда, за която ние се хващаме. Да, ученичеството не е начин да си купим спасение. Спасението е вече платено, защото и за него имаше цена. Но ние не можем нищо да прибавим, нито да премахнем. Цената е платена напълно от Господ Исус Христос. Свърши се и приключи се. Но това ученичество, то е нашият отговор на тая благодат, на тая любов от Бога. Цена за ученичеството има. И тая цена не я плаща Господ, а я плащаме ние. И ето, тази любов и благодат, която Господ ни дава. И ние в отклик на това можем да му кажем: Господи, вече не аз съм господар на собствения си живот, а Ти си господарят. И когато предадеш живота си на Христос, не оставаш сам да носиш тежестта. Той дава благодат и кръстът вече не е наказание. Кръстът става път към живот. Затова този текст не е само предупреждение, той е покана. Да се откажеш от удобството, да се откажеш от собствения си комфорт, за да живееш в свободата, към която всеки един от нас е призован да живее. Призовани сме от Него да живеем в този свят и Той да ни подари този изобилен живот в този и в бъдещия свят. В края на 28 глава на Матей Исус каза едно обещание, което е насочено към учениците на Христос. То е за учениците. И се пише така: аз съм с вас през всичките дни до свършека на века. И това е обещанието, за което ние можем да се хванем. Ние не сме сами. Исус каза да го последваме, а докато го следваме, Той е там, Той е точно до нас. И не чрез нашата сила, нито чрез нашата човешка мощ или човешка мъдрост, но чрез Неговия дух, който Той изпрати за нас, за насърчение, за утеха. Именно чрез Неговия дух и само чрез Неговия дух ние можем да извървим пътят на ученичеството. И с това приключвам. Нека да си зададем тези въпроси. Част ли сме просто от тълпата, която върви с Исус? Или сме ученици, които вървят след Него? Защото тълпата може да се движи заедно с Исус и пак да не му принадлежи. Но ученикът е този, който казва: Господи, Ти си първи, Ти си отпред. И независимо какво ще ми коства това, независимо каква цена трябва да платя, аз ще Ти бъда верен, защото Ти, Господи, заслужаваш всичко и аз ще продължа да Те следвам. И как представяме Исус на хората? Какво казваме на тези, които са далеч от Бога? Проповядваме ли разпнатия на кръста Христос? Говорим ли за това, че ученичеството с Господа има цена? Или проповядваме различен Христос, който е по-модерен, който е готов само да дава, само да благославя, само да излива и не изисква нищо в замяна? Нека Господ да изпита сърцата ни и да ни покаже дали го следваме истински и сме Негови ученици. Или следваме себе си и сами на себе си сме станали господари. Нека Господ да ни благославя. Амин.